всички канали. Да кажем в края на нашия разговор няколко думи за възпитателните училища, защото може би зрителите не са запознати, че в България в ни разговор има 2 възпитателни училища. Те не са 2. Значи, по закон имаме социално-педагогически интернат и възпитателно училище интернат. Социално-педагогически интернат са училища, където се настаняват деца от комисията, т.е. деца, които са извършили противообществени прояви, но пред тях нямаме строг режим на дейност. Докато при възпитателното училище интернат там се настаняват деца, но самото настаняване става чрез съда. Т.е. там се настаняват деца вече, които извършват множество рецидиви и деца, които трайно не посещават учебните занятия с цел... Къде се намират тези училища? В коя част на България? И с цел опазване на живота и здравето на детето и продължаване на образованието, ние предприемаме такива стъпки. Предлагаме на съда да ги настани в възпитателно училище интернат. За момичета училището се намира в село Подем, област Плевен, а за момчета има в Ракитово, Велинградско. Мисля, че са 3 или 4 дома за момчета, докато за момичета е само едно. Като за момичета специално там е доста добре направено. Там те могат да изкарат различни курсове, като много често това е най-стряскащото, най-големия стрес за едно дете, да му кажат, че ще го изпрати за възпитателно училище. Това е като че ли крайната мярка вече, когато никой не може да се справи с детето, то да отиде в възпитателно училище. Ами така, но когато има отсъствие на родителски контрол, когато самия обществен възпитател не може да промени поведението на самото дете и когато то е на улицата, не посещава училище, това е най-добрият вариант, защото по този начин ние съхраняваме първо живота му, второ осигуряваме образованието. Което иначе няма да получи. Получи, да. И трето, даваме някакъв шанс за промяна, т.е. когато отиде там, един вид да се превъзпита и да получи нов втори шанс за промяна. Защото сме имали такива случаи, когато ние тук приятелската среда наистина е много така влияеща и много ужасяваща. В смисъл такъв, че каквито усилия да насочим, докато ни изкараме детето от приятелското обкръжение, просто не може да се справим с превъзпитанието. Затова една такава мярка понякога се оказва доста положителна и когато детето отиде там и види каква е реалната ситуация, види суровата действителност, че ако то не попадне в педагогическо заведение, а след няколко години попадне в затвор, защото ако ние не се справим с това нещо до 18 годишна възраст, след това предстои по-строг режим, така да се каже. Просто то вижда за какво става въпрос. Получава се самокорекция. Самокорекция, да. И сме имали случаи, значи аз за 11 години в комисията, наистина сме имали случаи, когато сме изпращали деца във ВУИ и след като се върнат от там, поведението е съвсем друго. Тоест, наистина, понякога се получава добър възпитателен ефект. Дано да има все по-добър възпитателен ефект, да не да е отрицателен. Да, и да не се стига до там. Надявам се, че наистина сме прескочили този период, който противообществените прояви са били по-сериозни и с надеждата те все повече да намаляват, работи се по въпроса, или да бъдат толкова с ниска степен, за да може ние тук на местно ниво да се справяме, да се решат и да в края на разговора ни пожелайте нещо на нашите зрители. Ами, нека да бъдат усмихнати, да вярват в по-доброто и успех. Благодаря ви за този разговор, господин Павлов. Това беше всичко от нас. Разбира се, не забравяйте да останете с Галя Георгиева. Усмихнат и ползотворен ден!